И двамата са аржентинци. И за двамата левия крак е по-удобен, а и много често опустошителен за техните съперници. Единият бе привлечен в Ювентус на мястото на другия, който пък премина в директен съперник на бянконерите в серия А. Единият ще играе за пореден топ отбор в кариерата си, докато другия се чувства недооценен от бившия си работодател и ще иска да му се докаже, но вече като опонент. Това сравнение е неизбежно. Кой ще бъде по-успешен в аржентинския дуел от серия А през новия сезон? Пауло Дибала или Анхел Ди Мария? Започваме на Борта Гейм. Останете с нас! Здравейте, аз съм Ники, вие гледате канала Борта Гейм. В този епизод ще вземем предвид миналото и настоящето на двамата футболисти, за да направим скромно предположение за бъдещето и най-вече за това, кой от двамата ще има по-силен сезон в новия си клуб. А ако изгледате това видео до край и прецените, че то ви допада и ви е от полза, не забравяйте да кликнете върху палеца нагоре. А ако цялостната ни продукция ви харесва, то ще се радваме да станете наши абонати, като цъкнете върху бутона Subscribe. Съвсем малко ни остава до това да сме 3000 на канала и ще сме ви много благодарни, ако по време на това видео, докато го гледате, ни подкрепите. А сега, май е време да напиша и нещо на дъската. Мъдрите хора са казали, че няма как да предвидиш бъдещето без да познаваш миналото, така че се хвърляме в историята и започваме с очевиден, но не и напълно маловажен факт, касаещ възрастовата разлика на двамата. Пауло Дибала на 28 години, Анхел Ди Мария му е батко с 6 години, той е на 34 години, а 6 години не са чак толкова малко време в никакъв случай и може би те до някаква степен обясняват разликата в успехите и постиженията на двамата, тъй като сами може да видите с просто око си речи, че списъка на Анхел Ди Мария е далеч по-впечатляващ и грандиозен, може да се каже, спрямо скромната колонка на Пауло Дибала. Правя уточнението, че харесвам много и двамата футболисти, знам, че през последните 10 години за много от младите привърженици на футбол, които се запали по играта в този период, Пауло Дибала е герой, много хора го обожават, той ме е любим спортист, любим футболист или поне вярвам, че много фенове на играта го харесват, защото той е изключително техничен и елегантен. Ди Мария пък си има своите привърженици, които често казват, че той не е достатъчно оценен предвид постиженията и изявите си в своята кариера, не е поставен на едно ниво с Меси и Кристиано, дори с Неймар на моменти, а сякаш това трябва да бъде така. Затова реших да направя сравнението, защото харесвам двамата играчи и се надявам на положителна дискусия, нещо, което всеки път казвам във видеята, които качваме на Борда Гейм. Да започнем с постиженията, историята на Пауло Дибала на клубно ниво. Знаем за неговите 3 години в Палермо. Там блесна и беше привлечен в Ювентус, където игра 7 години. Между другото, съвпаднаха периодите 7 години за Дибала в Ювентус от 2015-16 насам и за Ди Мария в ПСЖ. В същия период той беше футболист на тима от френската столица. Като клубни успехи, 5 пъти шампион на Италия, най-полезен играч в серия А за шампионската титла на Юве през 2020 година, т.е. през сезон 2019-2020, 4 купи на Италия, 3 пъти носител на Суперкопа Италяна с екипа на бянконерите и финалист с тима на старата госпожа в Шампионска лига през 2017 година, но уви за съжаление на тифозите на Юве, тогава отбора не успя да стигне до трофея, губейки от Реал Мадрид. И като погледнем от другата страна, разликата е впечатляваща. Да, в случая говорим и за количество, но ще видите, че става дума и за качество. Като започнем с Ди Мария, за него ще говоря поне една минута повече. Първо, че е играл за страхотни клубове. 3 години в Бенфика, 4 години в Реал Мадрид, 7 години в Пари Сен Жермен. Една година, може би единствената неуспешна в неговата кариера с екипа на Манчестър Юнайтед. Не ми се нрави много, че съм го написал това тук и не ми е приятно да го кажа, но такива са фактите. И оттам, като започнем с успехите, шампион на 3 различни държави. Португалия, Испания с титла от Ла Лига, 5 пъти шампион на Франция, плюс 18, написал съм ги домашни трофея, говорим за вътрешни турнири. Това са във Франция Купа на Лигата, Купа на Франция, в Португалия има 2 трофея от Купа на Лигата. С Бенфика в Испания има спечелена Копа Дел Рей, така че това са 18 купи допълнително към тези 7 шампионски титли. Един от най-ценните трофеи в неговата кариера, този от Шампионска лига през 2014 година и то с важен гол в финала срещу Атлетико Мадрид. Загубен финал в Шампионска лига през 2020 година, отново с важна заслуга за достигането му с екипа на Пари Сен Жермен. И през 2014 година малцина мога да оспоря, че тя е най-силната в неговата кариера, поне като постижения, поне на хартия, защото той попадна в идеалния отбор за 2014 на УЕФА, на Шампионска лига и на FIFPRO, организацията на професионалните футболисти към Международната футболна централа. Именно през 2014 година, нека си припомним, и така ще преминем към постиженията на двамата за Аржентина. Анхел Ди Мария загуби финала с Аржентина на световното първенство.
през 2014, спечели Копа Америка през 2021, след като през 2015 и 2016, в две последователни години, Аржентина с Ди Мария и Меси загуби финалите на Копа Америка. Да не забравяме, това остава някъде назад, разбира се, защото е преди 14 години. Анхел Ди Мария има и златен олимпийски медал с Аржентина от Олимпийските игри през 2008 година. В общо 122 мача отбелязал 25 гола. Изключителна кариера, абсолютна легенда Анхел Ди Мария, не само на Аржентина, но и на футбола. И оттам, поглеждайки към Дибала, само 34 мача. 6 години възрастова разлика, в случая няма как да компенсира такава разлика в количеството мачове за Аржентина. Все пак за Дибала преди 7-8 години се твърдеше, че е един от най-големите таланти, ще бъде супер звезда, изумителен футболист, ще бъде лидер на Аржентина, следващия Меси, какво ли не изчетохме тогава. Изведнъж сега виждаме само 34 мача с едва 3 отбелязани гола. А показателно за това, че формата му през последните сезони не е никак впечатляваща, че има проблеми с контузии, за това ще стане дума малко по-нататък. Той е изиграл само 5 мача за националния тим от 2020 година сам. Така че разликите са сериозни. Да, разбира се, Дибала има много по-малко клубове, може би след 6 години той ще е натрупал още 1-2, ще има и други спечелени трофеи, така че имаме я предвид тази разлика от 6 години. Все пак Анхел Ди Мария има предимство като постижения на този етап. На дъската зад мен вече може да видите статистиката на двамата като клубни изяви от сезон 2015-16 насам, от когато, както ви казах, Ди Мария играч на Пари Сен Жермен, а пък Дибала тогава премина в Ювентус. Като, разбира се, това са най-скромните данни, мачове, голове, асистенции, но те все пак са показателни за някои неща. Ако погледнем колонките при Ди Мария, обърнете внимание, тук има 5 поредни сезона между 2015-16 и 2019-20, в която има двуцифрен брой както голове, така и асистенции. Вижте само за какъв плеймейкър говорим. 25 асистенции тук, 23 асистенции през сезон 2019-20. 15, 12, 17. И ако някой казва, че Анхел Ди Мария не е добър реализатор и не може да вкарва голове, вижте само тази статистика. 15, 14, 21, 19 гола, 12 гола. И сега вече стигаме до последните 2 сезона. Въпреки че изигра 43 двубоя, т.е. общо взето същото количество като в предходните сезони, през 2020-21 Ди Мария има само 6 вкарани гола, но пък 18 асистенции, така че поне тук задържа нивото си. Но през миналия сезон вече при по-малко количество двубой, 31, само 5 гола и 9 асистенции. Затова мнозина евентуално биха казали дали това все пак не е показател за някакъв спад в представянето на 34 годишни аржентинци. В това има своята логика, макар че откакто Меси пристигна, е ясно, че Ди Мария изведнъж се оказа като резерва на Меси, Неймар или Мбапе и отново трябваше да изпълнява ролята на подкрепление, а не на основен футболист. Нещо, което му се случваше и в Реал Мадрид, сега и в Пари Сен Жермен, така че не е ново за него, а и в крайна сметка е напълно нормално в такъв момент той да потърси някакво развитие на своята кариера. Но тези цифри са изумителни. При Пауло Дибала можем да говорим наистина за изумителни цифри, също така в първите му сезони с екипа на Ювентус. 24 гола в 46 мача през сезон 2015-16, 19 гола през следващия сезон с 9 асистенции, 26 гола, върна се над 20 през сезон 2017-18 в 46 мача, и то доста изиграни двубой, както може да видите, достатъчно на брой асистенции. И оттам насетне обаче, от 17-18 насам, може да обърнете внимание, че от 4-те следващи сезона само този, в който стана най-полезен играч на серия, прави впечатление с 17 гола и 14 асистенции, върхово постижение за него, като направени подавания довели до голове именно през този сезон. 17 плюс 14, общо по системата гол плюс пас, както се казваше на времето, особено в Германия, има 31 точки Павло Дибала в тази ситуация. Но в останалите 3 сезона, през 18-19, само 10 гола и 2 асистенции. В 26 мача през сезон 2020-21, 5 гола и 3 асистенции едва. И през миналия сезон, да, изигра доста двубой, вкара 15 гола, но само 6 асистенции, пак се върна на добро равнище. Но сякаш, гледайки именно тези цифри от последните 4 сезона, ръководството на Юве си е казало, че май не си струва на Павло Дибала да му се плаща още по-голяма заплата, както на него му се искаше. Сега, наясно съм, че много хора ще кажете, да, но Павло Дибала играе в серия, където нивото е едно, а пък Анхел Ди Мария играе в Пари Сен Жермен през тези 7 години, ПСЖ мачка в Лига 1 в повечето от тези сезони, вкарва много попадения, разгромява по-скромни съперници и така нататък, разполага с суперзвезден став, който е на няколко мили пред останалите, когато говорим за равнището в френската Лига 1. Окей, затова реших да извадя числата от Шампионска лига. При Павло Дибала той има 53 мача
3174 минути и в тези 53 мача отбелязва 18 гола или средно по 0.34 попадения на мач, което не е чак толкова лош показател, но вижте асистенциите. За 53 мача само 3 асистенции, освен че Дибала е добър реализатор, в крайна сметка той може да бъде и страхотен плеймейкър и не мисля, че трябва да изостава толкова драстично цифрите на Ди Мария като асистенции. Вярвам, че във всеки един сезон Дибала може да има над 10 асистенции, а не само над 10 гола, но това е лично мое мнение. Докато приемаха Ди Мария, сега пак някои хора ще кажат, това е от възрастова разлика. 6 години могат да оправдаят 99 мача за Ди Мария в Шампионска лига и 53 за Дибала. 6904 минути. Но като погледна, например, асистенциите на Ди Мария, те са 36, 0.36 на мач. Съответно, логично е предвид, че делим на 99 и 22 отбелязани гола. Тоест и представянето в Шампионска лига, където вече можем да уеднаквим съперниците, нивото, конкуренцията и така нататък, отново за Анхел Ди Мария, струва ми се, е с предимство. А защо обаче в последните сезони Пабло Дибала имаше и такива странни цифри, като 5 гола и 3 асистенции, е момента да разберем от следващата част. Правим супер кратко прекъсване на видеото за Дибала и Ди Мария, за да разберем кои са късметлиите и печелившите в третия giveaway в историята на Board Game. Не сме забравили, разбира се, супер много благодарим за огромния интерес към видеото за Пол Погба. Преброихме над 150 уникални коментара, написани в срока, който бяхме задали за томбулата. Имаше коментари и след него, но да си знаете, че вие не участвате в томбулата, следващия път спазете срока и също ще имате шанс да спечелите. Направихме чудесна дискусия за Погба. Генералното мнение е, че е много добър футболист, само че ако самият той го иска, че характерът до тук го съсипва, да много видим в друга светлина като футболист на Ювентус. Първата награда, която ще изтеглим и съответно победителя, този който ще я спечели, ще получи книгата на Роджер Федерер. Като до сега, разбира се, използваме стандартен метод, листчета в купа, но предвид толкова много коментари трябва около 3 дни да пишем листчета и да ги късаме. Затова преминаваме към друг обичайен метод, а именно намерихме си сайт в интернет, чрез който да изтеглем победителите. Сега би трябвало вие да виждате на екрана, аз тук ще си цъкам на лаптопа, задали сме датата и натискаме, за да получим първия победител. Мнението е на Станислав Куртев, който пише по принцип Погба, ако е постоянно играе на топ ниво, всеки матч той ще бъде много опасен за противниците, но несериозно поведение и други фактори го спират. Казах ви преди малко. Честито на Станислав Куртев, който получава книгата за Роджер Федерер. Ние ще му пишем как да се свърже с нас и изобщо как да си вземе наградата. Продължаваме с най-добрите футболисти на 20 век. Трябва отново аз да натисна бутона Pick New Winners и получавам името на Влади Владов, който пише за мен Погба е несериозен футболист и нищо не може да го извини. Пример за това е изявлението му в социалните мрежи и вероятно повечето изявления. Така че Влади Владов печели книгата Най-добрите футболисти на 20 век и с него ще се свържем. И последната ни награда е не по-малко ценна от другите книги, ще го разберете ако получите, дори да сте все още по-млади, дори ако искате и деца, и спечелите тази награда, книгата на Иво Иванов от Ватиграда, на вашите родители, на възрастните около вас също много ще им хареса. Сигурен съм, пък и тя си остави в библиотеката и може да бъде прочетена след някоя друга година. И тук тегля още едно име, отново натискам. Людо Янков ни пише, за мен Погба е един много талантлив, но и много мързелив футболист и според мен заради контузиите се крие, че той не поддържа режима много добре, се справят. Те нещо такова, успях да смотоля коментаря, да ви го прочита общо взето. Честито и на Людо Янков, който печели книгата Отвъд играта на Иво Иванов. А за останалите, които не спечелиха, късмет за следващия giveaway. Абонирайте за нашия канал и така следващия giveaway ще дойде по-скоро. Контузиите, скъпи приятели, основен проблем за много футболисти и в частност наистина те са проблем за Пабло Дибала през последните години. Отново се спираме върху периода от сезон 2015-16 насам, в който Пабло Дибала имал 16 контузии и веднъж прекара COVID-19. Човек ще си каже, за 7 години 16 контузии не е чак толкова зле, предвид, че Дибала, за радост и Ди Мария, нито един от двамата не имал някаква супер сериозна травма, дано и да продължават по същия начин да бъдат живи и здрави. Но все пак това са 62 пропуснати мача. Всички знаем, че това е повече от един сезон. И тук вече става наистина кошмарно и ужасяващо и феновете на Ювентус ще ме разберат. От сезон 2020-21 на Сан Пабло Дибала има 9 различни травми. Той е пропуснал 37 мача и да, докато количеството мачове не е толкова голямо, 9 травми звучи шокиращо. И това са тези малки контузии. Когато точно си се завърнал, изиграл си 2-3 мача, Дибала започваше да навлиза във форма, хоп, травма, мускулен проблем, 2-3 седмици го няма. И така една след друга, за да стигнем до миналия сезон, в който макар че той изигра, видяхте, близо 40 мача, той има 6 различни травми, извадили го къде за 7, за 10, за 14, за 20 дни от игра, но с всяка такава травма, дори доста футболисти казват, че те предпочитат да имат една тежка контузия, ако ще им се случи, но след това да не трябва да се справят с такива по-леки травми, защото те ти нарушават ритъма. Не можеш да постигнеш такъв. И на фона на тези контузии
Именно на факта, че Дибала така не можеше да си възвърне топ формата. Хем изглежда, че ще го направи точно тогава поредната контузия. Да, скромна, нищо толкова страшно, но хоп, две седмици или три го няма и след това процесът трябва да започне от начало. И на фона на всичко това, Павло Дибала искаше увеличение на заплатата, да има един доста солиден договор с Ювентус и сякаш е логично, че ръководството на бянконерите не му го осигури, виждайки именно и тези контузии, изпада в представянето му в три от последните 4 сезона, някакси шефовете на Вентус трудно можеха да дадат толкова много пари на Дибала отново и затова и го пуснаха. Докато при Анхел Ди Мария от 2015-16 насам имаме 10 контузии, на два пъти той трябваше да изкара COVID-19, пропуснал е 36 мача, сами разбирате по-малко от Павло Дибала и тук отново най-впечатляващото идва в последните години. От сезон 2019-20 насам Анхел Ди Мария има само две контузии, към които прибавяме и двата случая с COVID-19, когато беше заразен. За последните три сезона той е пропуснал само 9 мача. И това в крайна сметка е показателно и си играе своята роля, защото Анхел Ди Мария, макар и да е на 34 години, явно към момента чисто физически се намира в по-добра форма, в по-добро състояние, много по-малко травми, много по-малко пропуснати мачове на най-високо равнище. Всичко това има своето значение. И за финал хвърляме поглед в бъдещето с една скромна от мен съпоставка по 10 критерия, които лично аз съм си измислил, оценявайки по 10-балната система. Започвайки с физическата надежност, мисля, че ви казах достатъчно по тази тема, затова давам сериозно предимство на Ди Мария от 9 на 6 точки. Продължавайки с самочувствието, тук съм дал предимство на Дибала, защото сами разбирате, да иска толкова пари, да настоява за толкова голям договор като финансова сума, в същото време да има контузии, формата му да не е добра. Дибала си е футболист самочувствие и продължава да има такова и мисля, че дори е топ е по-голямо от това на Анхел Ди Мария, който доста често трябваше да се примерява, както знаете, с ролята на резерва зад големите звезди, да бъде смирен, спокоен, да изчаква своите шансове и никога не е напирал чак толкова арогантно и агресивно и недоволствайки, че не е титуляр. Така че затова тук дам леко предимство на Павло Дибала. Като психика, вярвам, че Анхел Ди Мария е по-добра такава от гледна точка на трудните моменти. Мисля, че от това, което съм видял, той ги преодолява по-трудно, дори когато има кофти серии, лоши моменти. Той просто играе своя футбол, забавлява се, докато Дибала доста пъти сме го виждали вглъбен в проблемите. Затова тук две точки в полза на Ди Мария. Като лидерство, вярвам, че двамата са на едно ниво. Нито Ди Мария някой е бил някакъв невероятен лидер с идеята да бъде такъв. Той по-скоро винаги е бил страхотен футболист, но не и точно личност, около която ще се обедини целият отбор. И мисля, че Дибала в Ювентус показа, че така не успя да се превърне в този лидер, който иска да видят както и тифозите, така и ръководството. Разбира се, като обстановка в серия, Дибала получава предимство 10 на 8. Не е по-голямо, защото според мен Ди Мария минал през достатъчно много шампионати и бързо ще свикне с обстановката, но все пак Дибала е отлично запознат с всичко в каучото. Като роля в отбора, мисля, че Анхел Ди Мария ще има предимство в съпоставката с Дибала. Веднага ви казвам защо. Защото Ди Мария сега е една от големите звезди на Ювентус. Би трябвало да играе в почти всеки матч. Ще бъде използван постоянно от Макс Алегри, отбора в някаква степен ще се гради около него, той ще бъде една от основните фигури в него, докато при Жозе Мауриньо знаем, че отбор е над всичко, а Павло Дибала понякога не обича, когато пък той е жертван за сметка на отбора, когато е оставен на пейката или нещо подобно. Вярвам, че Мауриньо в даден момент ще прави нещо подобно, особено ако Дибала не се намира в супер добра форма. Не, че той няма да бъде звезда за Рома, със сигурност, гръмко попълнение. Но мисля, че тук Ди Мария има предимство, защото и Дибала в дарени моменти може да бъде използван на много различни позиции, именно тъй като няма да бъде звездата, си има своите проблеми и някои дребни конфликти с Мауриньо, не че е нещо грандиозно и затова мисля, че в случая той изостава от гледна точка на този компонент, но ви казвам, мислим за бъдещето. Мислейки за бъдещето, именно като позиция спрямо игровия стил на треньора, мисля, че Ди Мария пасват перфектно на стила на Алегри, ако отново ще гледаме Ювентус с приводене в резултата, с много прагматичен стил, контратаки, с използване на празните пространства. Аз знам, че Ди Мария е един от най-добрите, да не кажа най-добрия в последните 5-10 години, когато става дума за контратакуващ футбол, завършвайки, подавайки, правейки положение и така нататък. Докато преди Дибала отново се спираме върху това, че да, той може да играе на много позиции в атаката, но Мауриньо е твърде вероятно да го върти. Дали във вътрешността, дали на крилото на моменти, дали като част от двойка централни нападатели, все пак той с функция малко по-назад по игрището в централната зона. Преди Дибала има много варианти, но именно за това, че често ще бъде сменен на позицията му, може той да не бъде толкова постоянен като отбелязани голове и дарени асистенции. За
затова тук давам само една точка предимство на Димария. Като мотивация и очакване обаче, мисля, че предимството е за Дибала. Вярвам, че сега той супер силно иска да се докаже на ръководството в Торино, че са допуснали грешка. Не, че Димария няма да бъде мотивиран, но подписа договор за една година. Доста дълго време го убеждаваха, ще иска да играе на високо ниво, но за Димария най-важното да бъде постоянен, да продължава да се грижи за физическото си състояние и би трябвало предвид класата си да има своя успех с Ювентус, поне като индивидуални постижения със сигурност, но мисля, че мотивацията ще бъде по-силна при Дибала. И като очаквания имам предвид ентусиазма, защото около Анхел Ди Мария ентусиазма в Торино е голям, от него се очакват грандиозни неща, така че той трудно ще достигне и ще надскочи очакванията, докато мисля, че Дибала по-лесно може да го направи. Да, и сега феновете на Рома имат очаквания към Пауло Дибала, но все пак в такава степен, че не знаят точно как ще се впише той в отбора, и мисля, че ако вкара 10 гола и даде 10 асистенции или 15 плюс 10, това би било страхотен сезон. Така че мисля, че Дибала ще бъде съден по-меко спрямо очакванията на фона на това, което очаквам за Ди Мария. И като лично мнение, аз след всичко казвам, мисля, че сте разбрали какъв е моят уклон. Давам предимство на Анхел Ди Мария с 10 на 8 точки и накрая, ако съм си направил точно изчисленията, Анхел Ди Мария в моята съпоставка събира 87 точки, а Пауло Дибала изостава, но с малко, не чак толкова много, 82, за кратко ви обръщам гръб, за да мога напиша. Така че аз мисля, че по-силния сезон с екипа на Ювентус ще има Анхел Ди Мария, но вярвам, че и Пауло Дибала ще се пише добре в тима на Рома и също ще има своите страхотни моменти, за да зарадват и фозите на Джалоросте. Сега вие ни кажете в коментарите какво е вашето мнение, кой от двамата ще има по-силен сезон. Не забравяйте, ако видеото ви е харесало, да го оцените с палец нагоре, да го споделите, да поставите своя коментар, и ако не сте наши абонати и останалата ни продукция ви допада, да цъкнете бутона subscribe. До следващия път на BoardGame.